Всичко ще се промени. Обещавам. От сега нататък. Нищо няма да е същото. Обичам ви. Довиждане. Участваха Елън Помпео, Сандра Оу, Катрин Хейгъл, Джастин Чембърс, Тиар Найт, Патрик Демси и други. По идея на Шонда Раймс. Ролите озвучиха артистите Лидия Вълкова, Христина Ибришимова, Виктория Пореш, Любомир Младенов, Силви Стойцов. Преводач Радмила Петрова. Консултант доктор Петрана Дойдова. Тон режисьор Галина Наумова. Режисьор на Любов. Са битви почните пътища. Всеки. Приятелка? Или някой с когото се играеш? Тече предлагам. Ако никога не сеш с теб. Ти си страхотен човек. Разбираш, не, той пак ще те нареме тегнец. Първо, не причинявай зло. Като лекари се заклеваме да спазваме тези думи. Но злото се случва, а след това идва вината. И няма клетва как да се справиш с това. Добро утро. Мислих, че свършихме с сладките. Не са сладки. Това е закуска. Намерите ти трябва обърна закуска. Първи ден на работа след операцията. Добре ли си? Разбира се. Милионерка си. Вот. Какво мислите за малко хотелче? Ще си отворя хотелче в Вермонт, където има природа. Май трябва да си легнеш. Не мога. Отивам в болницата. Ще говориш с шефа. Не? Ще си порядна шкафи. Мога да си купя хотел. Колко ли струва? Изи. Това са 8 милиона. Не поливай с сок 8 милиона долара. Занеси чека в банката. Притеснявам се, като е вкъщи. Добре. Веднага щом си опразна шкафа. Добре съм. Наистина. Добре съм. Те не ме обичаш. Искала е да взема тези пари. Искала е да съм щастлива. И аз съм щастлива. Сок? Тя откача. Сутринта щеше да панира и изпържи чек за 8 милиона долара. С толкова пари щях да си купя болница и да я натъпча с болни. Пластика на клапи и аневризми. Ти си луда, нали знаеш? Аз нямам чек за 8 милиона, който ли ще да осребря. Не говорете за мен. Добре съм. Опразвам се шкафа и се прибирам. Не редите човекът с проблемите. Какво ми има? Не си казала на Блян, че се скъсала с Фили. Още не си му казала. Кажи ми, страхува се. Не ме е страх. Дерик се оттегли. Оттегли се. И може би така е по-добре. Може би така е щастлив. Може да е на друг етап. Тук е Адисън, тук е Марк. Има се доста грижи. Няма да го карам да се чувства виновен. Държи се като голям човек. И няма да го въвличам в тази каша. Изи е човекът с тлъстия чек. Добре съм. Никога не е сама. Той води своите приятели, съмнението и неувереността. Пак ли гаджетът? Няма. Тогава защо си блузен? Беше по-секси, когато мълчеше. Задържам ли те внимание? Семинар за смъртността след малко. Ще ходим на семинар? Без визитации? Да, искам всички на семинар. Да. Хората в тази болница умират под нашите грижи. Веднъж месечно се събираме да обсъдим как с действията си сме допуснали това. Темата е сериозна. Доктор Бене? Джордж, Алекс, запазете места, ще взема храна. Да. Господин и госпожа Найлс. Малко се увъркахме, докато ви намерим. Няма нищо. Доктор Карев. Госпожа Найлс е планирана за мастектомия утре. Завиди нея и съпругът ни на 5-я етаж. Това ли е малкият човек? Очарователен. Не е такъв призори, когато пища и не искаш шефа. Покажете ми стаята. Седмицата беше тежка. Спря да го кърми и гъс не се храни. Мога ли да го взема? Ето. Да, опитайте с малко подсладена вода в шишето. Само докато свикне. Тази жена срок не гледате ли? На колко ми 10?